за бате Соти, за бате Марин, за цялата компания, за Мишо с БМВ-то. 8 серия, 25 декември. За Мишо с валяка, казва. Сега вече си ма валяк. Също така, поздрите продължават от цялата прекрасна компания за младото семейство. Да са живи и здрави. И вечно да са заедно, казва. Оригинално. Аре, майстори, направете един хубав кючек за компанията да става да играят. Копанарски кючек. Копанарски. Ай. За цялата прекрасна компания, за неговата съпруга, а той посред малото семейство да бъдат стави щастливи и само напред! Айде! И сега една пара за камерата, студио братя Петрови. Айде, let's go! Още пари от бате Бисона, айде! Чичо Марин специално за цялата компания. Айде! Let's go! Живи, здрави!